хора, днес ще играем четвъртата игра от Difficulty Legendary. Това става нещо като поредица вече. Играем също Германия. Добре, върнах се. Ще се опитаме да центрираме вътре. Ами, добре, 1-0. Педри вкара гол. Не беше много трудно, но не беше много лесно. Така че, ето вижте. Бум! И ще шутирам. Моя или Тер Штеген беше това, не знам, но го спаси много добре. За малко, но не беше достатъчно. Стана. Сопна го малко. Избивай. Добре, бе. Пусни моя. Добре. Педри. Не можа да вкара втори гол Педри. Опа. Тук може би аз си бях виновен. Така. О, не. Първото по време почти мина. Да, ето го. Мина първото време. Първото по време. Добре. И за малко беше. Но не беше гол. Това е. Това беше много хубав гол от Феран Торес. Искам да го видя пак. Ето го. Но смисъл вкарвам и по-хубав, така че не е за вау. Днес може и да кача още едно видео. Или пък две. Това май е фал. Или пък добре, че не е.
Сега тук защо има фаул, не знам. Но поне пак взехме топката. Дали може да го направим резултата 3? Явно не. Няма да говорим за това. Това беше супер гол. Но просто исках да бия. За забавление. Щом ще ми даде гол, аз няма да го откажа. И това ще бъде видеото за сега. Бихме Германия с 3-0. Другото видео ще бъде на полуфиналите. Чао!